Здравейте! В това видео ще покажем как в Livo да добавите такси от готов Excel файл, за да спестите време. Отворете такси от файл. Тук може да качите данни за такси наведнъж, вместо да ги въвеждате една по една. Натиснете Свали, за да се изтегли примерният файл. В него вече има подготвени колони. Абонатен номер, уникалният номер на обекта или апартамента, сума, колко трябва да се начисли, каса, към коя каса ще се запише сумата, основание, за какво е тази такса, например месечна такса, дата на начислението. Попълнете файла с вашите данни и го запазете. В секцията Файл натиснете Choose File и изберете попълненият документ. Натиснете Запиши. Системата ще зареди всички такси наведнъж. Така за секунди може да добавите десетки такси, без да ги въвеждате ръчно една по една.